хора, има много ютубъри, които само правят чаленджи. Има по 5000 лайка, I am Stone Challenge, I am Wood Challenge и още много такива. В момента виждате само Wood тука. Днеска хора ще играем Skywars, но както гледам само 3-4 лайка и понякога по 5 и по 23 гледане, колкото аз абонати имам и много абонаменти срещнахме, абонати, но хора, ще правим още един чалендж! И здравейте хора, аз съм Илия Златков и днес ще играем Minecraft чалендж в Skywars този път. Много ще се радвам хора. И чалендж се казва от Marty Games измислен House Challenge. Значи трябва да направим къща в Skywars и ако някой дойде, просто в къщата да се биеме. Това е нубско хора. Много се радвам, значи двама. Веднага се джоймаме хора, тук с Тим вече е малко по-хубаво хора. Ако ви харесва това видео, искам лайк. И както виждате, съм облегнал така, че съм облегнал хубаво. Днеска с фейскем, разбира се. И след 12 секунди започваме. Ей, гойз, да, то червените, аз от кой отбор съм? От сините. А, те червените се... Е, да. То просто не е възможно, хора. Аз съм само един. Окей, хора. Имаме неща. Това ще бъде най-якото нещо, което винаги съм правил. Не съм правил винаги. Поне имаме армор. Поне. Поне имаме ядене. А, не. По-добре, стейкс. Поне имаме нещо. Там има още един чест. Се радвам, ако ще има поне 5-6 лайка, хора. Тъпя jump on one. Окей. Окей. Това е добре, хора. И армора. Си го слагам. Разбира се, че направим едно армор чалендж като миналия път. 23 гледания хора. 3 лайка. Значи, вие се побъркахте направо. Поне започваме да сме много добри. Къща ще е малко по-голяма. Няма да е сега както сега. Разбира се. Ще направим натам. Окей, остана един. Това ще е нещо. Още малко. Така и тук кубо. Сега правим една хубава къща. Хора, ако ви харесва това нубско нещо, искам лайк, хора! Хора! 3, 4, 5 лайка! Започва се. Имаме блокове хора, но проблемо. Така. Така е добре хора, няма да правим покрив. За по-хубаво, за кеф и имущество, разбира се. За кеф и имущество. Малко е тъмничко, както нещо с коса. О, шит. Бърках. Ако ме виждате хора, пишете в коментарите сега дали ме виждате, но сега окей, сега е малко светло, ама сега е тъмно, така. Малко се мърдам, не е проблем, мисля, че. А, окей, тук ще се качваме нагоре, поне. Ще имаме стълби. Тук ще ни е най-смешното. Си направяме много добри неща. О, мога си направим и кирка, хора. Много проблема. Кирка. Лол. Това не беше към резултата. Лол. Окей. Малко се лагва, хора. Така. Там виждам един. Е там. Той е там някъде. Окей, няма хора проблеми. Аз имам стоун меч. Мога да му направя комбо, хора. Но проблема. Стоунче. Мистер Стоун. Хм.
Така. Това ще е най-смешното хора, което съм виждал. Дано да не стигнат поне малко покрив. Окей, хора. Това е най-хубавото нещо. А, окей, ма как се качваме горе е важното. Един кобълстон. И втори кобълстон. Така, така. Килят би Войт. Квит. Оставам само един си. А хора, той там се движи, не го ли виждате? В момента там си чила. Лол, той ме стреля. Оха! Той е пък мастър. Е, той там си чила, хора. Не ме пука. Ама аз правя нубско. А ти ще дойдеш, окей? Okay? Аз паднах. Супер. Това е най-якото нещо. Едно от най-яките чаленджи. Мисля, че се качва. Да. Ето го. Ето го. Както го виждате. И сега ще дойде от тук. Или какво? А то е там. Ехе, здравей. Надявам се да си намериш много добри неща. Но... Сега ще дойде при мен ли какво? Ай, стига, бе! Шит! Свършен съм. И то яката съм свършен. Ага. Той ще ме стреля, хора. Оха! Добър ден! Оха, то е много голям проба. То направо стеше още малко и да ме оцели, хора. Ай, стига. Надявам се сега да ме виждате сега малко по-светло. Има слънце, хора. При вас как е времето? А, живея поне края на София. Да, хора. То ако не му стигнат блоковете... Ей, да, хора! Ако не му стигнат блоковете, съм гений. За жалост нямам нищо за фърляне. А то има по-хубав армор. Нищо, хора. Ляво, дясно, знаете комбото. Ляво, дясно, силно в чест. Дали ще стане? Ще видиме. Оха, то колко блокове има, бе? Оха. Ще го чакаме тук, хора. Аз мога да скочна, хора, и да го оплаша. Кошкайте. Мога ли, хора? А. Оу, шит! Не, бе! Зими това! Зими го! Зими това! Ето! Зими яш! Зими стикс, бате! Ето! Ама спри да ме преследваш! Зими кирката! Ето ти кирка, брат!
Ай, стига! Лол! Той ми падна в капана! Лол! Едно сърце! Ха-ха-ха! Не, бе! Какво стана? Кой победи? Кой победи? И хора, това беше за видеото. Ако ви хареса, искам лайк. Не можахме да направим втори път, но защото сега е 11-та минута. И ако ви хареса това видео, искам лайк. Беше малко смешко с това нубското сега. И чао!